Добре дошли във вашата ежедневна доза Формула 1. Майами Гран При 2026 се превърна в един от най-интригуващите уикенди за целия сезон. Обрати в квалификацията, заплашваща буря, технически скандали и невероятни трансформации на коли. Пригответе се, защото има много за разказване. Нека започнем с стартовата решетка. Кими Антонели тръгва от пол позиция пред Макс Верстапен и Шарл Леклер. Ландо Норис е четвърти за Макларен, а зад него се наредиха Джордж Ръсъл и Луис Хамилтън. Това, което прави тази решетка особено интересна, е, че имаме 4 различни отбора в топ 4 – Мерцедес, Ред Бул, Ферари и Макларен. Надпреварата обещава да е абсолютно непредсказуема от първата до последната обиколка. Важна новина за часа на старта – организаторите взеха изключително решение в събота вечерта и преместиха началото 3 часа по-рано в 13 часа местно време. Причината е сериозна метеорологична заплаха. Прогнозата предвижда гръмотевични бури с чести светкавици, ветрове достигащи 70 км в час и дори градушка в следобедните часове. FIA, FOM и местният организатор решиха, че безопасността на пилоти, фенове и персонал е абсолютен приоритет. Porsche Carrera Cup беше отменена изцяло, а Формула 2 пренареди програмата си от ранни сутрешни часове. Дори при по-ранен старт обаче надпреварата може да бъде прекъсната, ако бурята пристигне по-рано от очакваното. Най-голямата история на уикенда е невероятният обрат на Red Bull. Само преди няколко седмици в Китай и Япония Макс Верстапен се борише за точки в дъното на топ 10. Колата беше нестабилна, непредсказуема и просто бавна. Верстапен сам каза, че се е чувствал като пътник. Колата подценявала, прехвърляла и се държала различно от обиколка на обиколка без причина. В Майами обаче Red Bull пристигна с масивен пакет от 7 промени, включително революционно задно крило, вдъхновено от Ферари, обърнато с главата надолу за максимален даунфорс. Верстапен тества пакета на Силвърстоун преди Майами и се влюби в него веднага. Резултатът – почти пол позиция и реална борба с Мерцедес през целия уикенд. От аутсайдер до претендент за победа само за един уикенд. Но докато Red Bull се издигаха, Макларен вървяха в обратната посока. Спечелиха спринт квалификацията и направиха дубъл в спринта в събота. После в основната квалификация загубиха половин секунда, докато всички останали набраха скорост. Норис завърши четвърти, Пиастри седми. Шефът на отбора Андреа Стела обясни, че проблемът е в сложното взаимодействие между електрическия мотор и бензиновия двигател при частично натоварване, специфична чувствителност, която ги наказа повече от всички останали. В гонката на дълги дистанции обаче тези проблеми може да изчезнат. На 19 години, в първия си пълен сезон, Кими Антонели изглежда като ветеран. Взе пол позиция с над 30 преднина при първата си обиколка в Q3. Буферът беше толкова голям, че дори провалената му втора обиколка не го струва нищо. След хаотичен спринт се събра перфектно и пред медиите се шегуваше и смееше. Натискът да замени Луис Хамилтън в Мерцедес очевидно не го засяга ни най-малко. Ако продължава така, говорим за бъдещ многократен световен шампион. Фернандо Алонсо имаше кошмарна квалификация заради внезапен проблем с скоростната кутия, загуба на синхрон при всяка точка на спиране, случайно блокиране на задните колела и липса на ускорение от ъглите. Двукратният световен шампион каза, че колата е била невъзможна за шофиране и излезе още в Q1. Добрата новина – вибрациите, които мъчеха AMR-26 целия сезон, са изчезнали. Лошата, без спешен ремонт, неделята обещава да е много трудна за испанеца. Драма за Red Bull след квалификацията. Подът на колата на младия французин Исак Хаджар беше намерен 2 мм извън позволените граници при техническата проверка. Наказанието за подобно нарушение е автоматична дисквалификация от сесията. Вместо 9 Хаджар тръгва от последно място. Red Bull дебютираха нов под в Майами като част от големия пакет промени, очевидно с 2 мм твърде амбициозно. И накрая история извън пистата. Джампиеро Ламбиазе, дългогодишният инженер на Верстапен, е официално договорен с Макларен за не по-късно от 2028. Red Bull настоява, че остава при тях за следващите 2 години. Зак Браун обаче намекна, че скоро може да стане неудобно да задържат някой, който знае, че отива при конкурента. Сравни го с преминаването на Хамилтън към Ферари.
Дали Ламбиазе ще напусне по-рано, ще е една от най-горещите истории през следващите месеци. Това беше пълния преглед преди Майами Гран При 2026. Абонирайте се за канала за анализ веднага след края на надпреварата. Споделете с приятели фенове на Формула 1 и ни кажете в коментарите кой според вас ще спечели днес. До скоро!